Здравейте, приятелите на YouTube, аз съм Васюн и днес ще играем Team Fortress 2 с Sparky BG. Здрасти! Тук паднахме на някакъв триъгълник. Обаче това е пребано между другото. Що? Фак, паднах тук. Ела след долу да ме убиеш, бе. Тук малко джъмпаме сега на този мап с Sparky BG. Така, тук даже не знам какво трябва да прави, в смисъл някакво скачам от тези кът на CS-а. Фак. Ти къде си? Еми тук на този триъгълник по средата. На този тръг? Да, мисля да умирам на гей. И тук където води това някакво бяло място. Да, човек, като паднеш, видиш, то някакво пребано да е бъгаво е. Ясно. Ти ли ме уби, бе? Не съм те убил, ти не си умрял. Как може да убивам сам? Така явно ще сме на просто героя. Имам идея да ги. Ще си взема този базуката да ги, като падна долу и ще се самоубивам постоянно. Ти сега ще виждаш каза. Така аз напада тук самоубия да ги. Да, става, взимай този базуката, чули? Що? Защото като паднеш долу и се самоубиваш, направя пак от ти. Що си с такова кай? Майко съм глупав. Не бе, аз не искам бе. Тя ще виж. Ще не кажа. И ти каза съм убил. Ами стрелям надолу с базуката. Мале, много не мога да джъмпам това, брат. И тук каква е смисъл целта да направим какво? Убийство на хората. Си джъмпим, ще играем с хората. Отидох някъде. Инженер. О, не. Портал! Значи трябва да вляза явно в този портал тук, където има решетки. Така, джъмп. Обаче това ме върна там, дето почнах. Какво правиш? Така. О, не, някакъв влезе. Еми, няма ще го убиваме да ги. Принцип, трябва да се убиваме тук, но като бяхме само ние двамата с Sparky BG и не се убивахме. Бяхме тук само за да джъмпим. Така, тук нещо трябва ли да се направи, че пак ме пуска тук отново. Трябва да отиваме там по средата, но нещо не се получава. Не знам, но пади тук долу. Падни долу. Що? Ще виж. Паднах. Пак ти педала. Така, сега. Баче, ако спях това го джъмпна. Изкачвам в момента. Падам. Щупих ли я? Не. Аз ще това. Дей бой. Сега ще видиш. Поспай. Смених си героя, одя.
Те бе, успях ли те убие или не? Няма. О. Центрите. Ела сте само долу, ела. Ба, човек, тук са пълни вода. You are spy, bitch. Ба, лаги ми някакво преди малко, брат, сега спря. Ба, ти за какво не умираш? Умря. Не мога да съм убил. Ти що не умреш? Аз също така. Я стой само за малко. Ела тук сега само за малко. Няма да никъде. Окей, сега ще убия. Ти си тук при мен удя. Знам. Ма в кой ъгъл се скри? Не! Томатно, честно? Кой кажеш? Нищо. Индила, нека влезе. Ба, сега вече ти запали, брат. Ето бе, ти точно вижда как гориш, мале. Ба, някакъв ме стреля, брат. И сега ще видиш кой ще стреля. Чичо Скруч. Ела. Ела ти, ела. Сега ще го убия то Спарки. Така, напълно мисля малко поджъмпам, защото това е по принцип. Как се... Здравей. Ти как се озова там, бе? Те отвори вратата, например. Как отвори вратата, например? Не отвори, бе. Аз тук джъмпам, деге. Опа, тя отворена, затвори се. Ма ти как си отворила, бе? Ти е тук отгоре се качил, нали? Не. Да, не. Не съм се качил тук отгоре, той дойде и отвори вратата. А то принцип как се качил? Затваря ли, човек? Що не спара това сега? Ти даже не му знаеш къде са, не мога да убиеш никога. Как стреляш през стената, бе? То се вижда през стената. Ела излез отвънка и ще вижда, че се вижда през стената. Добре, как да излез вънка? Има вода. Това вода, бе. Вода къде вода? Аз той не му убива да видя къде е тази вода. Чули, бе? Не. Чакай се. Я? Виж, ще се вижда. Абе, ти ще стреляш ли, бе? Ти стреляш, бе, педал. И ти стреляш. Така. Добре, джъмпаме. Каква е целта на джъмпа? Я обясни на хората. Какво? Това е целта на джъмпа. Тук. Какво трябва да правим? Нищо. Скачаш, бе, човек. Ако аз съм отвътре, моля да стрелям или? Къде е вътре? Не. Има вода, викаш, а? Има вода. Значи нещо с водата ли се прави или? Не. Нищо не се прави с водата. Как се прави? Сега ще обясня. Окей. Това който е тук с мен някакъв има. И убий го той дето с мен. Да не вижда. С ръцете я чупа тази врата сега. Ба, той отиде навънка някак си, брат. Как отиде навън този? Той в принцип има май джъмп. Не ме убивай, де. Защото ще убия. Ето ти къде си, бе? Не ме ли виждаш? Да, видях.
Искаш ли да видиш къде си? Сега ще убия да видиш къде съм аз. Тази стена е вода, бе, брат. Охо. Ще отворя вратата от дясно. Не се ли отваря тук? От тук, май. Затвори се. Ти се скаут някак си да ги се открош. Няма да ти фати. Обмял сега ще взема скаут. О, скажеш 2 пъти да ги е. Сигурен съм. И минаваш тук. Ма ти докато си скочил, брат, ти си го там. Аз също ще ти кажа. Няма можеш, водя. Пак си говори. Правя си килва от тебе. Те си, бе. Някъде около тебе? Върти се, още се. Спайчо. Някъде там си да ге. Не съм спай. Спай си. Не. Спай си. Не съм спай. А не, топа не си спай. Той умря някакси. Да ме отвори вратата. Да ме убиеш. Няма да те убия, отвори вратата. Стани видим пъл. Да си сме на клас. Ти няма убиеш, нали? Ма ако станеш видим. Ма ще ме убиеш? Не. А отвори вратата, бе. До. И що ме уби? Защото сега не видим педал такъв. Сега ще го. Искаш да ме убиеш? Какво се правиш? Какво се правиш? Взех ти рачето от главата, между другото. Взел си. Затваряй бързо, бе! Затвори се, бе! Затвори се. Ти ако не си спай, не си излязъл вече, пана. Не знам, че като цел един път ти ставаш видим. Не си познал? Не си познал ли? Не искам да пробвам нещо. Окей, супер. Искаш? Кажа. Кой ме стреля, бе? Никой. Он си го познаваш. Аре, бе! Трябва ми кажеш кой бъка се излизал тук. Излязох, да, видях как. Мъгъв батъпто човек. Верно можел. Откъде излязох, не помня. Не знам. Някъде вратата ли беше тук или? Някъде водата. Тук не може да се излезе, бе. Ето педало. Дай как се направи, че умираш, мале. Не знам. Така си мислиш. Чакай, скачи ми нещо и взима кръвта. Не знам, защо така. Аз не знам, ми кажи къде е излезъл тук. Не знам. Излязох, вече видях как. И също ще кажа нещо. Окей, може да затворя вратата бързо.
Готово. Така, сега трябва да видя как тук, къде хода. Няма никъде. Аз мисля този клип да го спирам сега. Добре. Добре хора, това беше геймплей на... Какво беше, бе, я кажи? Не знам, Team Fortress 2. Team Fortress И се научи. Да, Да. това беше от мен и SparkyBG. Дано ви е харесало. Ако ви хареса играта, може да се изтеглите от Steam, безплатно е. Без бъгва, без някакви... Ще сложи линк в описанието за моят канал. Да, сложим линк в описанието за канала на SparkyBG.